специално за всички приятели лично и категорично. Яша! Сега! За мой приятел Ивайло! Хит енергия, ритъма на сърцето, оригинални горещи хитове, само с DJ Vasco Legenda. Ladies and gentlemen, ударна доза с Радио Рома. Ти си човека шампионе и казвам всички ръцете горе, горе, горе. Ти си човека шампионе. Ти за мен си моето злато в сърцето. Ти за мен си моето мило, шубаш ти, разбери. Това му трябва на човек, хубава жена, мило като те. Лейле, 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 като те. Лейле, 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 майко мила, като те. Сега! DJ Лимончо Стайла. Поздрави специално от Ивайло за Марко и неговото семейство, за малкия Роберто. Какво му трябва на човек, то спомен за напред. Какво? Пари, коли, жени, всичко. Пожелавам ти човек, здраве, щастие, късмет и цял живот. Пари, коли, жени, всичко. И каза всички ръцете горе, горе. Ти си човека шампионе. И каза всички ръцете горе, горе, горе. Ladies and gentlemen, имам огромното удоволствие да ви представям колегата DJ Vasco Legenda. Ти за мен си моето злато в сърцето, любовта. Ти за мен си моето мило, шубаш ти, разбери. Това му трябва на човек, хубава жена, райко като те. Лейле, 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 като те. Лейле, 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 майко мила, като те. Яша Ленче! DJ Лимончо Стайла. За гостите от Тетевен! Яша Лера! Човеке въздейства като любовна отрова. DJ Vasco Legenda. Ти за мен си моето злато в сърцето, любовта. Ти за мен си моето мило, шубаш ти, разбери. Това му трябва на човек, хубава жена. Ladies and gentlemen, ударна доза с Радио Рома. Лейле, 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 лейле,
като те. Благодарим. Благодарим за вашите аплодисменти. Бъдете живи и здрави. И така оставаме в ръцете на Николай Кърдев.